Добро утро, приятели! Добре дошли! Дошли в днешния влог. Момента сме на гарата. Embarrassing! And we're going to Lund. Yay! Здравейте, отиваме в момента към Лунд, защото днес имаме събиране на класа от университета. Знаете, че джама ми е беше ми със студентка. Тя вчера вечерта дойде късно и не съм снимала посрещането ѝ, което не беше кой знае колко грандиозно. Но днес ще прекараме целият ден с нея и ще ви покажем част от Лунд отново и нашите приятели. Надявам се да има какво да снимам, а не само да ядем. Are we gonna just eat there the whole day? I hope so. И между другото аз снимах интрото на нейната камера, така че ако искате да го видите, може да отидете на нейния влог Джами Попинс в YouTube. I would like to see you, but the water is too deep to cross. You seem so far away now, I can hardly reach the shore. Suddenly I see it all comes back to me. My back's against the wall now, and I can hardly breathe the air. I walk out of the daydream to clear my head so you're not there. Suddenly I see it all. Приятели, всички върват напред, а ние с Джама само изоставаме, защото снимаме. Влоксепшън! Айде! Айде! Ето тук Джама в тази сграда е прекарала половината си живот. Нашите приятели, една от нашите приятелки са ученички, не иска да се снима. Не знам за другите. Do you think they want to film them, except Adriana? I don't know. Maybe we can ask. Но сега се разхождаме в изграда. Хапнахме преди малко в вегетариански ресторант. Джама беше много тъжна. Отвратително! Защото грам не хареса. Ме ми хареса, между другото. Но имаше 4 различни ястия, плюс супа, която беше много гадна. Това е истина. Обаче имаше домашен хляб, който беше страхотен. Джама, why you didn't eat your bread? Because the food was so bad. But the bread was really nice. I don't know, after this food I was like, I didn't want to eat anything either. Така че ако поканите Джама на гости, моля ви се, ние гответе вегетарианска храна, защото няма да е щастлива от този факт. Мит! Мит! Ето ги нашите приятели. Той е много малко събиране този път, защото повечето работят из целия свят, но след малко ще ги питам дали искат да ги покажа. И ако искат, ще ги покажа. Приятели, ето така се казваше сградата, в която имахме най-много лекции. Сега влизаме вътре, се надяваме да срещнем някой учител. Тук винаги се събирахме, приятели, и чакахме да дойде следващата лекция. Ядяхме обяд. Общо взето всички сгради, в които има лекционни зали, имат такова място. И сега ще ви покажа, има и място за хранене. Wait. Джама показва всичко. Ето така изглежда една малка зала, в която повечето пъти имахме презентации. Sara, can I show you to the vlogs? Това е Сара! Това е Лаури. Hey. И сега ще ви покажем кухнята. Във всяка една такава сграда има задължително кухня с микровълнови, където можеш да си топлиш храната. Има място, където да си правиш кафе, да си миеш после нещата. И общо взето обядвахме тук почти всеки ден, всеки си носеше храна. Приятели, толкова е странно да бъда тук. И особено с част от моите съученици, защото бяхме много близки и ние се суперно си помагахме през цялото време. Направо видим ми да се разплача. Обаче няма никой от учителите.
за съжаление, явно още не са почнали. Ние сме дошли малко по-рано, а това е главната зала, в която винаги имахме лекции. We can try if it's open. No, I don't think it's open. It isn't? No. Това е нашата. И пуснат вътре да си я видим. Thank you so much. Oh, wow. Oh, you have to tell me. Close the door behind you when you're okay, thank you. Do you remember the first day when we have to say what we're gonna do, like how we're gonna change the world? Yeah. Oh my god. We always sat in the front with Jama. Да, винаги седяхме отпред и Сара. Сега се разхождаме из града с Джама и с другите. Аз днес оставих децата с Мики и разбира се с моя късмет и с неговия. Ще случи така, че Брайан е дигнал много висока температура. Малко се притесних, обаче са ходили на лекар. И тя е казала, че не е нищо притеснително, просто да му даваме Оведон и всичко ще се оправи. Но може би заради смяната на времето, защото тук е доста по-хладно, отколкото в България. Не знам или от пътуването, но... пак имаме болно дете. Надявам се по-бързо да се оправи. Ние не планираме да седим супер много време тук, така че след 1-2 часа ще се прибера при него да си го гушкам, защото ми е много мъчно така. Мисля, че няма по-мъчно нещо от това дете ти да е болно. Всичко друго мога преживея, ама когато едно децата ти е болно е отвратително. Прекарахме около 15 минути в този магазин втора употреба. И аз си купих две книги, които после ще ви покажа. Къде аз мога и така да ви покажа. С много як цвят, просто за да си декорирам секцията, въпреки че са на шведски и са някакви неинтересни за мен, обаче изглеждаха много яко. И сега ще си ги мъкна. Сега ще си ги мъкна с мен в тази торбичка. Джама нищо не си купи. Торбичка. Джама didn't buy anything. Нищо купи. Нищо не. There's like another second hand we can go. Джама ще ме убие скоро. Джама, как си, какво правиш? Много зла е. Що? Angry? Много. Зла? Зла? No, I was like, много лоша. Ядосан? Angry? Like, ядосана. Ядосан? Mm-hmm. Зла is when you're evil. No, like angry. Я много зла. Джама е много зла. Or maybe I am зла. Да. Знаете ли, че като се запознах с Джама, мислих, че е супер надута и супер много ме дразнеше. Обаче след това осъзнах, че е много добричка. I said that when I met you first, I thought you were really like... А, bitch, yeah. Yeah. I am. But then I realized you're the best person ever. Приятели, прибрахме се. И тъй като не успяхме да вечеряме, Мики вече е ял, си направихме типична студентска шведска вечеря. Там наистина между другото е типично шведско ядене, пушена сьомга, варени картофи и заквасена сметана с такъв пресен лук. Не е заквасена сметана. Ами какво е? Ми високо масено, масено кисело мляко. А, добре. Кисюля? Кисело мляко. А, кисело мляко, кисюля. Йогурт. Така че сега ще поканя Джама на романтична вечер. Джама е толкова гладна, приятели, че ме убие. А Мики трябва да реши какво ще гледаме. Проверявам, играя, докато гледам в Netflix. Уоу! Продължаваме да ви показваме нашето меню. Малко зрънчо, което е като чипс. Едни уникални турски сладки, които те са вафлички с череш, които съм яла само като дете и майката на Джама ги е намерила в Турция и Джама ми е запазила няколко пакета, за да ми донесе, що е супер добра приятелка. И едно парче шоколад. Това е нашия десерт, защото днес не успяхме да ядеме. Ще гледаме един филм, не този. Този ли филм ще гледаме? Не.
Кой филм ще гледаме? Този ли? Не, бе, лошо, просто... Ми не мога ви покажа. Ще гледаме някакъв страшен филм, който Мики е избрал. И затова ви пожелавам лека нощ. Кажи лека нощ. Кажи, да. Кажи лека нощ. Лека нощ, деца. Лека нощ. Лека нощ. Чао, чао. Кажи лека нощ, Кенди. Лека нощ.